Айде, пацка, ти си. Бръщ. Колко? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Давай, ти си силен. Верваме в тебе. Давай, продължаваш. Ти бе, баш ме. 23, 24, 25. На, ключка на едната. Ес, бе! Да, бе! 28, 29, 30, 31. О, са. Не измори се. Ти си има такова. Не измори Я се. дай се на ръка. Не може. Дай без сърце, дай без сърце. Не може! Що не може? Измори се. Колко напред, бе? 28 некъде, 29. Дай още една серия с една ръка. Аз си дай работа. Шамай си колко напред. Колко? 35 напред. Колкото бе са? 80 направи, 100, 200. Колко? 38, Колко си? 36, 35, 34, 33. Почва. Колко искаш? Цената ли? Цената искам баш. 20. Дай цената. Не баш. Дай се на ръка, бе. Аз коре. Да ти ям корема. Измори ли се, пап?